И така, здравейте, мазни хора, виждаме дуспите между G2 и Sport срещу Mouse Sport. Също се Тю, ама аз казвам 2, защото е по-бързо. Докато се зачудиш да кажеш и Тю, да кажеш 2, казваш 2 направо. И тука не съм аз, не. Не, тука не е Крис. Това са само ефекти. Това са само ефекти, да знаете, че Крис не е тука, просто да не се плащате. Давай, аз съм Крис Джей там, вижте го, вижте. Така, как ти да е. Майкелеле. Майкелеле. Ще гледаме сега Майкелеле. Не, това не е... Ето го Майкелеле! Майкелеле! Майкелеле ръшва! Майкелеле! Ооо, Майкелеле! Майкелеле, динкел! Умря. Уби Крис Джей, само че... Па, некс Майкелеле, некс го уби човек направо. Сега гол, сега ново с едно. Фокс също го уби и... Това е попена за Фокс. Лисицата. Лисицата, човек. И сега отново ще гледаме Майкелеле. Майкелеле. Не бе, Майкелеле. Гопи, човек. Гопи, гопи. Да, ние време викаме гопи. Гопи. Сигурно той обича да ходи на вода. Не знам. Аз нарочно го чета гопи, защото... Да, и аз. Е, гопи. The fuck am I? Да, човек. Е, да, и Майкелеле, какво е това имелото? Сега да видим значи терористи играят дефанзивно, не ръшват. Това чакава. Защо се прецакал и се пише от G2 eSports? Рейн, къде е? Рейн, да, Рейн. Рейн умря. Майкелеле. Майкелеле, дали ще ръшне това, това е чисто момента, но един се връща да гледа. Не видим какво ще се случи бомбата, само че е в апартаментите на Б. Добре, бе, коментатор. Един ще мине минават Mouse Sport с един от конектор, да видим какво ще направят. И той чу за САВП. Да, вече се връщат и тук става мазалото. Сега гледате мазалото. Оп, Майкелеле. Майкелеле уби Крис Джей за втори път. Сега видим кой ще се случи. Тук е флашнат онзи пич. Некс е на джунгла. Да, това е Некс. Да видим как ще реагира, никаква реакция, защото Майкелеле. Майкелеле ще плентне, да, ще са на стълбите. И последния го уби е вече почти до бомбата, на сайда е. Видите хака на Майкелеле, то се вижда. Хака на Майкелеле голям и да видим дали става нинджа дефюз. Не, защото чух флашка. Ще дефюзне, дефюзне. Дефюзна я. Ха-ха, ще дефюзне. Ей, не. Това ще жеба си, якото ако беше нинджа. И Джей Кем, нека си там направи рунда. Добре, добре. Добре, добре. Я им контрол. И така, сега да видим, значи, това не е. Моси траска, че моси прави неща. Моси права нещо. Да, не, това не го гледайте така. Окей. Сега видим откъде ще минат. Вижда се откъде. Ома, гъл сега. Тук ще ги очакват. Моменти ви. Голби и Некс ще ги очакват, те ръшват като на помия, човек. Те ръшват като на помия, да видим какво ще се случи. Аре, махай го това, махай. Нека ви е по Некс да седи. Денис. Денис добре се справя за сега. Той има два на Денис, какво? Чакай. И има два на Денис, човек. Окей. Видял ли си? Не. Сега Крис Джей, Крис Джей сам. Нека да го гледаме него, да видим какво ще направите двамата. Там може с един хедшот да ги убие двамата. Почти той! Трябва... О, Майкелеле дал! И двамата са на малко кръв, но Денис е на повече, по-голям шанс за Денис, да видим какво ще се случи. Бомбата е плантата. О, спя! Исто, да, това е... Спорт. 17-16 е резултата. Сега почва другото... И да, какво ще кътнем? Какво ще кътваш, бе? Кътнат човек. Значи, аз мисля, че е хубаво Mouse Sport да ръшнат е тука, в тези баус, как се казва. Да, бе, чутка. Да, че и направо ще ръшнат и е тука ги очакват CVP и бум и ги убиват всичките и... Бум, да,
G2 eSports приятела. Е, е така, дано да е, защото майка ли бе. Значи, аз мисля, така се разположат. Двама ще са тука. Един ще е на мид. Много ясно. Един ще е серия тука. Аз съм за малко спор, защото са яки. Ем съм и за другите, защото майки леле е там. А пък другите си ръшват бъто, защото бъто е бас якото за ръшваш бъто. Е така и петимата ще ръшват бъ, но яки кръкчета пра човек. Да знаеш, е, Крижей! Крижей, го Крижей. Той дефюзва бомбата. Бас. Това да го направя, да го показваш. Да вече. Така ще направят, двама ще са на Б. Един ще гледа апартаментите, друг ще гледа малко така време на време на шорта. А пък един ще е на мид, един на джунгъл ще седи и един на А-бомбата, самата си А. Ето аз, разположение. Аз съм 99,9%. Ей, добре бе. Така. И крача. Почваме след 10 минути. Аз ще взема една дъвка да ви дъвча. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Е, едно. И така, Криш Джей е с бомбата. Защо пише, че Криш Джей е с бомбата, лътъфа Криш Джей не може да... А, да, с бомбата. Защото пише, че е синьо името му, нали сещаш, като е синьо е... Да. Аз ще гледам майка леле. Той е майка, той е леле. Нека да видим майка леле, да. Той ще ходи на Б. Ей, не познах, трима са на Б. Трябваше един да стои на мит. Рамбит. Майкъл Електран. Значи аз ще гледам Криш Джей. Криш Джей. В момента с АВП Азимов. Как си купила АВП Азимов? Ох, няма че. Това нали е първи... А, не, това... Да, това се чита такова. Да бе, хора, аз мисля, че е пистъл раунд. То не е пистъл. АВП Азимов. Сега видим какво ще се направи това. Там го очаква Next ли беше? Да, Next... Next... Да, е Рейн. Китри, четири хол. Двама са на шорт. Майка Леле и Дженеков са там. Те ще умрат и двамата, ако АВП-то направо. Бум! Е, откъм бе това. Сега Майка Леле отива на прозорчето. Се си салко снайпер. Оу, Криш Джей. Оу, мадафака. Оу, докато беше флашнат. Оу. Уби го докато беше флашнат и един и Майка Леле докато скачаше като зайче. Сега терористите трябва да минат бързо на бъд, докато единят е разсеян. Това е Фокс, който убива един, ще се върне назад и ще пази бъд. Да, убива още... Ома, гъв, Фокс, ги... Сега се върши назад. Бум, още един. Трипл! Той беше Фокс. Да, ще е клъч. Не, не е клъч, защото не е писен. Браво е? Направо ги направи на нищо. Фокс много това, бе. Това е лисицата. Аз ще гледам голуби. Нека ли са Фокс, къде ще мине? Да, значи никой не от тях не ходи на мид. Двама са на шорт и един гледа тия, а пък двама са на... Голуби е на мид, Мико е палас и... Некс седи сега трябва Майкъл Леле да се върне назад, за да може да пази той апартаментите, защото един умря. Денис Сълб снайпер, нали? Гледа към котки. Рейн гледа мид към долу там, да. Денис! Денис е аутонуп. За терористите е към Б апартамент, седи там. И Майкъл Леле... Да, ротейтват на Б. Няма се проти на мисля, че сякаш знаят, че има аутс на. Но те знаят, нали, много те играем наш. Дали. Смисли, сега си му купи. Да, и те отиват... О, Майкъл Майк, Леле. Да ще се справи с АВП. О, по един. Граната, взема си ямката и се закрия. Това ми ще е грешно. Не знам, той си пецен. А това е добро, това бе добра тактика на Майкъл, е за мен. Да бе добра. О, Мико се самоутва. О, тук сега става мазалото и крайна сметка победите са G2 eSports. Bad Game. Един вика Bad Game силно е бил за...
Ами, на Gito Esports. It Michael LB. 34 кила за Майкъл Леле и 24 умирания. Точно как от началото говориха маса спорт, аз гледах мача и нали си викам няма го снимам, защото вече му хванах края. И маса спорт водеха и само човек те бяха на 15, изведнъж тия G2 спорт само пум пум пум. Рундове се, трундове се, трундове ги направих. О, разочарован ли си? Не съм хинчил разочарован. Игай само майка леле! И от мал спорт не съм разочарован. Аз човек ще докладвам майка леле, човек. То глеше през стената. Аз ще го докладвам за HoloAWP. Не мога го репорт, Мариан. Ей, аз... О, това е 12-то ниво, човек. Муз Нико Бомб. Какво? Окей. Той е от кингуините. Майкова френдс листа му е фул, 158 френта. И това беше всичко хора за тази, за тези дуспи, тук видяхме, дуспи, група Б, това е група Б. Сега по момент трябва да са лидери G2 eSports в групата си. Ако сега ако дадат други мачове, може тази да може, или може ние да играем нещо. Айде чао!